All you niggas swear you with the fuck shit. Till it's time to get bucked. A lot of talk, no nuts. See, that ain't how I was raised. Send packs, catch fade. Stay on the move or catch strays. Forever on the go. Money get low. It's bro, I ain't afraid of that. Cause if I made a meal one time, shit, it's no question I can make it back. That's on the game. Brody, what up? Drunk laughing at the niggas we cut. 6, 7, 8. Здравейте! Аз съм Виктория Танасова, а вие сте с Studio BS Dance. В това видео ще ви покажа хореографията ми на Better Watch Yourself. Нека да го направим. Хореографията е хип-хоп, става както за мъже, така и за жени. Нямате оправдание да не я научите. Започваме на първия куплет, като на първа бройка имаме много силен удар и трябва да влезме доста нападателно. Ръцете имат това нещо, като лявата се свита от лакътя, дясната тръгва нападателно и след това на две сменяме ръцете. През това време краката скачаме на левия крак и отиваме напред. Малко като Soulja Boy. 5, 6, 7 и да-да-да-да. Така. 5, 6, 7 и 1 и 2. От тук крака е във въздуха, връщаме го, минаваме го долу. Слагаме ръцете минават от свито към опънато, левия крак е отишъл напред. Сега връщаме ръцете, отново изтегляме, правим един кръг с ръцете, както и кръка. И на ударчетата правим бум-бум и пам-пам. Като на пам-пам може да вдигнете и кръка. Нека да повторим. Тук е малко по-сложна музикалността, но съм сигурна, че когато почуете, ще ви видя, разберете веднага. Така, имаме танда, хей, отдолу, напред и засилвам, кръка тръгва, бум-бум, цак, цак и. Още веднъж, като малко ще забързвам. 5, 6, 7 и танда, хей, лук, пам и цак, та-да, бум-бум и. Окей. Още малко по-бързо. Но, преди това, когато дойдем на тъда, хей, когато отваряме, тук има един звук пиу, на който всъщност е това нещо. Пу, за да отворим. 5, 6, 7 и танда, хей, у, фан и хей, тада, бум, бум и. Продължаваме с втора осмица. Отново имаме насичане на краката, като първо стъпваме с левия крак напред, ръцете отиват отзад и имаме 1, 2, 3, назад, седно сядам, назад, връщам, удряме с ръката надолу и седно пренасяме една кофа, която слагаме зад нас, т.е. долу и стегляме. Още веднъж. Така, били сме лук-бук-бук, на клет пляскаме. И имаме 1, 2, 3 и 4 нагоре. От тук продължаваме да следваме удръчата отдолу. На тях имаме крака, с които падаме надолу. Имаме ляво рамо, дясно рамо, с което си изкачваме. Бум-бум, ей, ей. От тук на 7 и 8 ще трябва да се пада. Имаме жужу, което е колкото по-срадно го направите, толкова по-добре ще изглежда. Така че пуснете като някакъв ток, който идва от краката или пък само от ръцете. Направете нещо странно, колкото може по-сгърчени бъдете, толкова по-добрия вариант. Тоест може да бъдете тук, може да бъдете тук, може да направите много някакви ръце и да се счупите. Направете каквото искате, изненадайте ме. Били сме. И 5, 6, 7 и та-та-та-та, хей, ху, пам-пам, ца-ца. Изтегляме. Окей, нека да върнем първите две осмици заедно. 5, 6, 7 и 1 и 2, 3, 4 и 5, 6, да-да-да-да и хей! Хей! Това тук вече идва на едно на следващата осмица. Нека да направим с музика. All you are sweet. Приключили сме с
едно, отваряме ръцете, там има кик, който е по-силен, луп, от тук, money get low. Така че изтегаме, колкото може, отново по-странно. Представете си, че ви е заболял главата и че нещо не знаете какво се случва, с нещо не сте съгласни или както искате по друг начин, карате някакво чувство в това. Така че изтегнете, аз правя като един кръг около главата, може да ги отворите, може да направите каквото искате. Експериментирайте отново. Имаме луп, от тук на имаме следно се катериме по тялото. Забележете, че ако направите тъдъдън, те не се виждат. Но ако ги оставите да лазят напред, те започват да се виждат. Малко е тегаво, защото се усеща различно. Когато сме бързи, ние веднага скриваме пръстите отдолу, но за да се вижда, трябва да ги оставите да пръстите да вървят напред и да не ги подвивате навътре. Така, и имаме. Бум напред, пускаме ги ту-ду-ду-ду-дум. И сега изчакваме малко, поемаме си въздух и отиваме десен крак с меяля. Имаме на следващото два удара, отпускаме тялото на добър бум. Имаме сега тясна ръка горе, долу и стегаме. Краката са на второто движение. Т.е. стигнали сме да ту-ду-ду-дум, изчакваме горе, сега за две брои, за следващото два удара отпускаме тялото на добър бум, за което ми помагат краката, както и с тяга горе. Бум-бум. От тук сменям десния крак на място на левия, вдигам ръката горе, пускам и стегам на удара напред. Още веднъж тази осмица. 5, 6, 7 и 1, 2, 3, 4, 5 и 6, 7, 8. Така, от тук продължаваме доста лесничко. Имаме 1 и 2 и 3, 4, 5, 6, 7 и да. Цак-цак. 5, 6, 7 и бум-бум-бум-бум-бум. Цак-цак. Окей, и с това приключваме тази хореография. Нека слеме вторите две осмици. 5, 6, 7 и уу-иу. Ду-ду-ду-ду-бум-бум. Цак-цак. Хей, та-на-на-на. Бум, цак-цак. И довършете както вие прецените за добре. Нека да направим вторите две осмици с музика. Разбира се, може да връщате колкото пъти искате, колкото пъти ви е нужно, така че да го научите. А сега ще направим цялата хореография заедно. Без музика. 5, 6, 7 и та-да, хи. Хе и бум, та-та, бум, бум, и цак, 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 бум, хей, бум, бум, и жу, бум, хей, воу, та-та-та, бум, бум, цак, цак, воу, пам, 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 бум, цак, цак. Ей, нека да направим и с музика. Това беше хореографията. Споделяйте, качвайте видеата си, тагвайте както мен, така и Studio VS Dance, тагнете ваши приятели, които да ги предизвикате да я научат и нека да се забавляваме! All you niggas swear you with the fuck shit. Till it's time to get buck. A lot of talk, no nuts. It ain't how it's right. Send packs, catch fade. Stay on the move or catch strays. Forever on the go. Money get low. Bro, I ain't afraid of that. Cause if I made a meal one time, shit, it's no question I can make it back. That's on the game. Brody, what up? Drunk laughing at the niggas we cut. Another one. We are in England. Another one. Hey, what's up? I'm Victoria. Opa. Another one.
Another one. Ми бием. Another one. Another one. Започваме още от самото. Директно си почвам. Another one. Studio BS Dance. А защо всеки път съм така и всеки път ми се главата, това не мога да разбера. Another one. Another one. Моля ви, не забравяйте да ми пратите видеа на вашите варианти, защото всеки един, който танцува този танц, със сигурност ще изглежда различно, което е скандално да го казвам. Това съм.